Здравейте! Днес ще разгледаме 5 начина да бъдете измамени в магазин за хранителни стоки. Всички тези начини за манипулации имат добра цел да увеличат приходите на магазина. Просто се случва за ваша сметка. Как точно е възможно това? Първото наричаме промоционален артикул. Жълтият или червеният ценови етикет все още не е знак за изгодна цена. Често се използва най-популярният трик, когато цената неочаквано се повиши и следващия ден внезапно се окаже зачеркната, предлагайки приемлив диапазон от числа между това, което е било и супер офертата. Между другото, зареждането на промоции в магазините от време на време се случва неправилно и рано сутрин, когато служителите премахват старите и закачат нови ценови етикети, може да намерите, например, литър сок за 4 лева и 20 стотинки, наместо за 8 лева и 15 стотинки. Вярно е, че след няколко часа грешката се коригира, но това не пречи на екипа да изкупи всички стоки, налични в магазина. Такива бонуси се разбират напълно от служителите няколко минути след откриването. Продажбите на касата. Малко от вътрешната механика на веригите за хранителни стоки. Преди началото на нова промоция, на всеки търговски обект се изпращат промоционални стоки за касите, които трябва да бъдат продадени в рамките на една седмица до началото на новата промоция. Такъв продукт е поставен в целия магазин на всички възможни места за допълнителен дисплей, но най-вече до касиера в магазина. Ако не продаде целият внесен обем, тогава може да се загуби премията и когато цената на стоките се върне към първоначалната си стойност, магазинът ще трябва да продаде тези стоки по-дълго време, което увеличава складовите наличности и отново води до загуба на премията. В обобщение, стоките на касите могат да бъдат от всякакво качество, но ще ги продават възможно най-яростно. Кръстосаните продажби. Модернизации, иновации, модна тенденция в търговията на дребно, всичко това и на вас като купувачи вече ви е известно. С две думи, когато два подходящи продукта са изложени или закачени един до друг, например кафе с сметана, бира с чипс, торти с шампанско, смята се, че човек, който дойде в отдела за мляко, ще се радва да намери и суха закуска там. Това е опит да се увеличи броят на импулсивните покупки. Т.е. ангажирани сте в момента без предварителен план и желание за закупуване на стоки. Един от най-добрите начини за повишаване на средния размер на това, което ще платите на касата. Между другото, най-елементарният начин това е да сложите реклами на самите колички в магазина, за да знаят хората какво да търсят. Оформлението. Първоначално от мезозойската ера на уличните пазари, самото оформление е създавало вид на голямо търсене на продукта. Грабвайте бързо, докато не се разграби. Защо е тази манипулация? Купувача, например, стои в раздела за кафе и прави труден избор между червена цена и жълта цена с жълт етикет. Човекът минава, взима си карта, след това минава друг и повтаря покупката на първия човек. Ние сами можем да проверим работата на тази схема, като изпращаме служители на магазина да играят ролята на случайни купувачи. Най-добрата реклама е да гледаш как другите правят покупка. Това работи като препоръка. Все още дълбоко в себе си ние с вас сме маймуни. Чичваркин е този, който казва, че всички магазини трябва да имат витрини от пода до тавана, за да могат хората да виждат как другите купуват вътре. Стоките се изваждат от палетата, което насърчава другите да правят същото. Картите за лоялност. Те съществуват не от вчера и не от днес, предоставят кумулативни бонуси в някакъв процент от покупката и това е добре. Единственото лошо е, че компанията е готова да плати много по-висока цена за информацията, която предоставя тази карта. Броят повторни покупки за ден, месец, седмица, вашия среден размер на сметката, какво представлява вашата потребителска кошница, адреса за пазаруване, предпочитания метод за плащане. Това е един огромен слой от статистика, който се анализира и променя в полза на компанията. Свързан ли е твоята карта с телефона, тогава на практика ти я персонализираш до степен да са известни всичките ти лични имена, адреси и социални мрежи. Фейсбук лесно намира вашата страница по телефона.
Много лесен начин да влезете в магазин и да излезете само с това, от което се нуждаете, да направите списък за пазаруване и то да си го направите сами. Това спестява време и няма да забравите за какво сте дошли. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!